ще бъдем презряни, отвърлени, за това, че ние се надивахме повече от толкова, колкото заслужаваше. Отвори очите ми, Господи, за да виждам чудесните неща в Твоя закон. Слава да бъде на Бога. Слепият Вартимей викаше подир Исуса Христа, за да го види, за да намери нещо в него, за което той трябва да промени живота си. Изливаше душата си, издигаше гласа си и не искаше да жали гласа си. Искаше да спре онзи, който минава, за да му помогне. А неговите последователи го караха да млъкне. Не дей! Млъкни! Исус има работа, продължава, отива при някой болен или някъде другаде. Не дей затруднява Исуса! Но тогава Исус се спря и му рече: какво искаш да ти сторя? Какво искаш да ти направя? Да прогледам, Исусе. Отвори и вдигни слепотата ми. Слава да бъде на Бога. Ако ние вървим тук като слепи водители в този тъмен водород, какво ще ни постигне? Рано или късно възмездието ще ни намери. Ръката на Бога, която се движи напред и назад, както чухме, наистина ще ни достигне и ще ни спре от пътя на лудостта, за който ние сме тръгнали. Защото много обичат да слагат словото под мишницата, да слагат очилата и да тръгнат и да кажат: пастир еди кой си. Аз никога не съм обичал това звание, но благодаря на Бога, който ме прави да бъда повече от всички уния, които бяха против мене. Благодаря на Бога, че не се надигам както тях, но се снишавам. Затова, ако имам това звание, аз се наричам наставник за делото и благовестието. Назирател да бъдеш на църквата, отговорник да бъдеш на църквата, а пастирът, който заслужава да ти даде, ще ти даде, когато му дойде времето. Слава да бъде на Бога. Когато промени живота си, когато очисти душата си, когато си приготвен, съвършен, тогава няма да има нужда да отправиш молитва: Господи, нуждай се. Но Бог знае, че ти се нуждаеш и тогава Той ще даде, защото църквата се нуждае от храна и вода. Слава да бъде на Бога. Гладна е, жадна е душата ми, чака за благословение. И отново искам да обърна нашето внимание за тези пастири, които са тръгнали на длъж и на шир, които не познават истинският пастир. Защото Исус Христос казва: аз съм добрият пастир. Аз съм този, който давам живота си. А всички други са наемници. Прискачат, отварят оцете на кошарата и го пускат на свободен произвол. Минават между тръните и будилите и когато закачат, казва вълната, остават голи, съдрани, непотребни. Но един ден онзи, който назирава на тях, ще бъде отговорен. Слава да бъде на Бога. Защото казва, пастирът не търси, казва, куцата, не превързва, казва, ранената, нито казва прави нещо подобно. Само търси да вземе вълната, да вземе млякото, да вземе сиренето, да нахрани тялото си и да се бие по корема и да казва: яж, душе, пи, имаш блага за много години. Тогава сметка ще държи Исус Христос, защото когато минаваше, казва, край болната, ти го отминаваше. И ако си спомним за онова слово, единът мина от другата, другият от другата страна, но когато мина, казва, добрият самарянин, който дава живота си, взе, казва, болният, качи го на ослето, казва, и го закара на близката гостилница. Взе болният и го закара, казва, в църквата, и там направи всичко необходимо за него. И каза на този ръководител: всичко това, което необходимо прави за тази болна душа на връщане, аз ще ти заплатя. Само се погрижи за моята болна душа. Слава да бъде на Бога. Много овце не потърсиха, казва, защото сам Исус Христос каза: ще поразя пастирът и овцете ще се пръснат, но аз ще ви предваря, аз ще ви изпреваря, аз ще ви подиря, няма да ви оставя сираци, с вас ще бъде до века, но ще ви спрати един утешител, когото светът не може да приеме. Слава да бъде на Бога. Аз съм добрият пастир, който дава живота си. Всички други, които са преминали преди мене, те са наимници, те са крадци, лъци и разбойници, а добрият пастир, казва, дава живота си. И затова Исус Христос намери един много добър пастир,
И този пастир беше по сърцето на Бога. Не можах да намеря като Давида Ейсевия син, защото той беше по моето сърце. Слава да бъде на Бога. И когато Бог наистина предаваше неговите неприятели в ръката му, той пак ги пожалаше. И ако ние обърнем вниманието си върху живота на Саул, поради едно непослушание, поради едно това се закрови сърцето си и не прие думите като истински думи от Бога, наистина той казва пощади амалитския цар, пусна, казва, огоените овце, а закла мършавите, и всичко това стана мерзост пред лицето на Бога. Слава да бъде на Бога, защото Бог улавя мъдрите в лукавщина и пак намеренията на мъдрите са мерзост пред Бога. Добрият пастир ще намериш като Давид, който като дойде казва някаква плячка да открадне нещо от стадото, той остава стадото, казва, и бяга под издяра, докато не вземе плячката от устата му, казва, той не се върша. И когато хване звяра, казва, разкъсва го, казва, на две и го оставя, казва, слава да бъде на Бога. Такъв пастир трябва да има за делото и благовестието, който да дава живота си. Но искам да обърна и вниманието на нас, за тези, които слушаме като добри овце. Нека да бъдем истински овце, да не бъдем наистина отвънка с овчи кожи, отвътре лъвци грабители. Нека да бъдем верни на нашето призвание и на нашите надзиратели, защото те казват дед, като отговорни за душите ни. Слава да бъде на Бога. Има истински, наистина, които дед верни в своето си призвание. Амин. Амин.